Здравейте, аз съм майсторът на четките, а вие гледате Code Fashion и рубриката Makeup With. Станах гримьор много бързо и много лесно. От музикалното училище бях във военния оркестър. След военния оркестър просто отворих един каталог, видях, че има курсове по грим. Записах се и след един месец вече бях от работещите гримьори. Мен ме вдъхновява най-много модата и всичко свързано с грим. И не на последно място, разбира се, красивите жени. Тенденциите за новия сезон ще бъдат make-up, no make-up, пясъчно, кафяви гами, златисти, общо взето земните тонове. Аз много обичам да налагам цветни тенденции. Когато харесам някой цвят, започвам да го слагам почти на всички клиентки и да ги пускам, нали, в един ден, една след друга. И така, следващите искат същия грим и аз съм наложил, примерно, зелено. Според мен никога няма да излезе от мода, най-голямата класика очна линия с червено червило. Личността, която най-много ме вдъхновява е Анджелина Джоли. Ето я, моите красавица. Моите клиентки могат да ги разобедя много лесно, когато искат нещо и то не отива. Може би имам стаж и толкова години, че вече знам, когато на едно око не му отива определено нещо и когато някой го поиска, намирам точните и правилните думи, за да обясна, че това не е, не е неговия грим и те веднага се съгласяват с мен. Когато имам малки очи и те ми показват грим за малки очи, за смаляване на очите, аз почвам да обяснявам, че това не е правилно, защото това смалява още повече очите и те вече са съгласни с мен. За мен най-перфектният грим, който отива на всяка жена, това е точно make-up, no make-up, защото той подчертава естествените хубави черти на всеки човек, той е индивидуален. От мен в професионален план може да очаквате мастер-клас с комбинация с Оксана Николова, която е моята учителка, при която аз завърших. Също така много хубав YouTube канал, в който също ще се показват много техники и още много други различни неща, които са свързани с мен. Не само като в професионален план, но и в личен. Ще видите много хубави неща. Моят Code Fashion е всичко свързано с майсторът на четките.